Също ми стори височко, пък и така го направи без да се протягаш много. Докато свършваше вече, разтягай. Добре. Така че. Горе влезе направо. Релакс. Що не мога? Тук е като на морето е тази пясък. Трябва и после дръжката, нали? Много исках да си обълня аз така ръката. При това, бе. Като я сложих и тя стигна до тука и край. Але, Демон. По кръстоса не направи малко човече. Не, гледах в телевизорчето. Те двете кръстоса слява горе. Скетчи. Ай. Пак ли спуска клапана? Не, маратон. Пи малко нагоре. Добре, добре, идеален. Екшън, това е. Ето. Дигай отгоре, отзад има хубава. Ай. Готово. Покажи и тюлена. Трейдмарк мув. Нещо на тюлен, празня и много кор трябва да измисля. То си има джобче тук горе. Да. А той, Жорката го фанал и тя гадна. Викам за този джоб, нали не справиш, че е гадно. А? Аз се гладнях. Е, он не искам да тресна, аз там при чичуците.